Здравейте на всички, които гледат това видео. Днес ще играем Майнкрафт. Виждате, направил съм си къща, Iron Golem, ферма за тръстика, ферма за тикви, ферма за пшеница. Какво ще да ви показвам? Тук взех малко огради от селото. Ама притеснява, че Iron Golem е избил всички вилиджери и заради това няма. Не знам защо, обаче няма. Днес какво ще правим, сега ще го измислим. Ще отида първо да си спална малко, да си направя малко такова. Имам желязо. Да си направя малко стълби. Имам малко желязо, което ще къса с дъвкия. И да седи тук. И така направим малко стълбички. Така. Започвам да снимам от днес. Това ми е за първи път, да знаете. Но си играя Майнкрафт без да снимам. Останаме 27 стълбички. Значи ще изкопаем до 27 купчета. Направих си 3 мини за сега. Ето това е голема. Прилича на градиран с тези жълти. Ето ви. Малко не лаги играта. Няма защо. Само да си отворя капачка, да не влезе Iron Golem. Така стигнаха. Тук съм стигнала с копаенето. Така ще копая така, за да не падна в лава. Така. Значи тук ще сложим столички. Така. По-добре така да го правя. Сега има още 2 дена и ще имаме пролетна ваканция, така да го кажа. И ще се взема да снимам клипове през пролетната ваканция, но няма винаги да снимам клипове, защото трябва да уча. А пък и не ми е много забавната си игра. Бях намерил диаманти, бях си направил такова, как се казваше, диамантена кирка. Обаче се загубих в търсене на пилета, намерих пилета,
Обаче, да търсих къщата, оп, няма къщата. И така се почаках. Обаче, колка? Нали имам там портал към Недора. Където да се радва. Enchanted Table имам. Кой имам още? Ето. Iron Golem. Това е много як. Трябва да се направите. Желязо. Iron. Да. Някои не викат Iron, някои не викат желязо. Което на английски е Iron, пък на български е желязо. Те ще го оставя. Така. Така. Доста дълбоко става. Не знам лава дали ще има отдолу. Дано да няма, защото... дърт. Или по-скоро пръст, както другите го наричат. Какво правят това тук? Това ми подсказва, че ще има нещо тук. Но първо да сложим стълбите, защото ако паднем в лава случайно, да не стане. Еми така, толкова само. И сега се изкачвам догоре. Може да отидем в Недъра. Сега забравя да запълняте тази дупка, да не изглежда грозно. Сега трябва да слезем бавно. Голямо. И обаче аз съм рад. Първо бях 30 лева. После ни чудовища ме убиха, като си играех на хард. Т.е. на трудно. Сега съм на мирно, да не взема да срещна. Всъщност имам и такова. Там да погледим. Доста дълбока. Имам и там спаунър на чудовища, как се казва. Забравих. И доста ми лаги. Тук имаше и бутон, обаче аз го махнах, защото бяха се спаунали тук крипъри зомбите и да го има този Iron Golem, железен човек, и да го има. Бяха се спаунали тук, бях на трудно и бяха се спаунали и аз идвах да спя и не знаех, че те ме гонят. И сигурно са настъпали там бутончето и влязаха вътре. И на сутринта почнаха да ме удрят. Такова бутонче. После ще се отберем тази ферма, да се отбера. Как се казва, силно забравям името. Не знам защо. Чупи си това. Другото нещо.